Слизаме! Той имаме опашки за това. Затова стоя от тук, защото не виждам иначе на там. Ай така от тук, ако искаш. Ай така до буса да такова багажничето да ползваме. Али, дядо, аз се притеснявам за него. Чакай. Това е положението. Ще го съберем ли то? Съберем. Слизаме. Абе, слизай долу. Абе, вътре. Държате спокойно. Фанал съм. Проблем е, човек. Спокойно. Оле, душичка. Само да наблюдаваме отстрани. Да. Скрита камера ти правим. Добре ли си, брата? Стресна ли се? Ама не, защото ще стане проблем после мен, ще му държа. Няма какъв проблем да стане, ние сме хората. А тръгна да ги бутам, а? Съгласи се обаче, съгласи се. Не, няма да го кажа. Докъде ще го качиш? Няма и почна да прави място. Голям си. Стресна ли се? Аз не се съждах, ама бъдещето е едно, но знаете. Това е.